Някои от тях те наричат духовен учител, други те наричат мастер. Ти в своите книги казваш, че диригентът е общо заето пръв между равни. Да, точно така е. Какво всъщност, как се чувстваш сред тях? Като лидер, като какво? Като сред приятели. Аз съм лидер единствено на собствените си обувки. Или най-много, ако карам кола, на автомобила, който карам. Но за мен хората са, които са около мен, те са просто приятели. И точно това е, предполагам, което ги кара отново да дойдат при мен. Защото те се чувстват отново като при приятел, като у дома. Явно срещата с всеки един е много индивидуална. И подхода към всеки един би трябвало да бъде индивидуален, макар че вие правите едни общи шрами, на които ти говориш. Те много малко говорят. Те възприемат това като някаква реликва. Това е поне от моя опит и от моите разговори с твоите ученици. Как ги караш така да заобичат живота, че да се чувстват по-щастливи след срещата си с теб? По някакъв начин аз им вдъхвам доверието в живота, което аз нося в сърцето си. И според мен това е, което създава в тях уважение към тези срещи. Доверие в какво в живота? В живота няма нещо, в което човек да се доверява. Той просто се доверява в живота. Защото все още човека няма дефиниция какво е това живота. Но в твоите книги намерих дефиниция какво е изкуството да живеем и може би точно затова много пожелах да те поканя в това предаване, защото откривам неща, към които се стремя в тези разговори. Може би нищо не се повтаря в твоите изказвания, така че сега можеш съвсем друго определение да дадеш какво е това изкуство да живеем. Изкуството да живеем, то е за всеки индивид нещо индивидуално. Ние всички притежаваме една форма на съществуване, една обща форма на съществуване, която се нарича Homo sapiens, но всеки един индивидуум, индивид се казва на български, да, който има свой път и той трябва да бъде верен на своя път. Аз знам, че от 1994 година всъщност ти правиш тези срещи с хората. От 2003 си вече в Германия и там продължаваш този си път и това общуване с тях. Каква е разликата между хората? Има ли разлика по света между хората или те имат едни и същи проблеми? Навсякъде хората са хора. Респективно от всяка държава или всеки регион има своите особености, менталитет, национални черти и така нататък. Характерни особености, но в един общ план човек е човек. Където и да е, в която и точка на света да той е човек. Специално към България аз имам един особен ангажимент. Аз съм роден тук и това, което съм, е малко или много благодарение на това, че аз съм роден тук. И тази благодарност към това место, към този народ, към тази страна, се опитвам да я върна с това, което
от себе си мога да оставя тук. А защо я напусна? Аз не смятам, че човек трябва да стои винаги на едно и също място. Това е променливо. Това, което не можеш да промениш, е място, където си се родил. След това можеш да отидеш навсякъде. Защото отдавна не си се връщал при своите ученици. Те чакаха с нетърпение това ти идване тук и съм сигурна, че на срещата с теб ще дойдат от цяла България. Но доколкото знам, тази няма да е последна среща. Тя ще продължи ще продължават срещите ти в България периодично. Но преди да продължим разговора, нека да чуем онези твои ученици, които са гостували в това предаване. Това беше един събирателен образ на всичко красиво, всичко невинно, състрадателно, любящо. Всичко това, което за мен е било свято. Това съм почувствала, когато го видях за първи път. Накараме да живея по-истински, по-интензивно. Накараме да приема себе си такава, каквато съм, с всичките си слабости и качества. Ако някой те попита кой е Занко, ти какво би им отговорила? Това е човек, който не можеш никога да забравиш. И след като го срещнеш, никога не си същия. Защо, Петя? Какво носи Занко? Че толкова ученици има след него. Светлина, любов, безкрайна любов и безкрайно приемане. Аз за първи път при срещата с него се почувствах приета, изцяло приета. С всичките си недостатъци, с всичките си хубави качества, които даже не знаех, че ги има. Или недостатъците, които не съм виждала. Чувстваш се у дома при него. Може би, ако трябва да използвам някакво сравнение, със сигурност е космоса като нещо непознато. Космоса вътре в мене и космоса, който е около всички нас. Хенрих, за тебе, кой е Занко? И на мен малко ми е трудно да кажа това, но бих искал да кажа за мен, той от едната страна една постоянно отворена врата към вечността. От другата страна той е един огън, който постоянно гори и който изгори всичко, което не е важно, всичко, което за моето развитие няма значение и остана само това, което трябва да остане. И за Елза? Той е за мен една подадена ръка. Ръка, в която чувствам много дълбока и много истинна бащинска любов. То е усещане, което не е свързано точно с бащата като баща физически. Една по-друга категория баща. И огън е любовта, която просто те води, която прощава, която те разбира, която просто те обича. Това бяха част от многото ти ученици. С какви въпроси най-вече идват при теб? Какво искат да научат? Какво искат да променят? Как им помагаш да отворят вратата така, че да познаят себе си? Няма как. Аз просто ги приемам с отворено сърце. Останалото се случва от само себе си.